и всяка стъпка точно сме отмерили. Защо сега дори не се познаваме, загубили предишното доверие? Къде са неразделните приятели, един до друг навсякъде до вчера? Защо са днес открити неприятели? Две думи искрени те не намериха. Защо не сме едни и същи винаги, дори да се почувствали умората, дори да ни делят различни истини? Не сме ли все едни и същи хора? По улиците днес се разминаваме и всяка стъпка точно сме отмерили. Защо сега дори не се познаваме, загубили предишното доверие? Къде са неразделните приятели, един до друг навсякъде до вчера? Защо